Дами и господа, този поздрав е специално направен за Ялнас Курт и неговото семейство, специално за най-добрия в Холандия, за патрона оригинал от Ялнас генерала. Top Music Production. Авела Кая Гилитаро, Ялнас Итало, Леско семейство. От Търговище поздрав керава ме семействоске. О Ялнас, о шампиони, кај си лес, о баро доч, о баро джипо. Ромален ми фамилија, мастаренту маре мосте. Исиман буд бари фамилија, капа барав тумен. Вали гърми на Ялнас Курт, бизнеса му върви, много работи, не го е мързи. Той е човека за 100 човека, Керелаки, Холандия и цяла България. Леско Алавси, Ялнас Курт, онай баро Кибари Холандия. Той е човека на Търговище, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Ялнас Курт, джипа много му върви, 650 коня, Кибари Холандия. О Ялнас Курт, шампионът е шунен сова керел, наши пераве на манта име фамилија. Памен си ам думо думе се, одоле си баре легендарија. Таро баро Търговище, о патрони, о баре дому како, о баре Вилеско. Има нема пачката му гърми Холандија. Той е човека, Ялнас казва на душманите, че винаги на върха. Нема как да го стигате, разликата от вас до него е от Търговище до Холандија. Тешонено Ялнас Ротердамеца, у патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, акале, о саврете, джамен ме фамилија. Наши пераве на мен.